спокоен за изкуствения интелект и актьорите, но в Холивуд не мислят така, Даре. Ага. Защото, вероятно сте научили, че от тази нощ към стачката на сценаристите, които стачкуват от май месец, се присъедини гилдията на актьорите. Тя наброява, да. Синдиката на актьорите наброява 160 000 човека. Това е изключително мащабна стачка, която спира всякакви продукции. Ще отложи дори раздаването на награди, като наградите Еми. Такава обща стачка не е имало от 60-та година, когато, между другото, любопитен факт, шеф на синдиката на актьорите е Роналд Рейган. Но сега, за какво протестират те? Те също така искат да бъдат подобрени условията на труд, да има преразпределение, по друг начин да се разпределят парите в стриминг платформите. И една от основните точки, затова казвам, че продължавам темата, е срещу генерирането на образи и гласове с изкуствен интелект. Да. Нещата са толкова сериозни, че на премиерата, която се състоя на филма Опенхаймер, лондонската премиера, актьорите се появиха на червения килим, но напуснаха премиерата и говорим за Килиан Мърфи, за Емили Блънт, за Мат Деймън, който, между другото, има и продуцентска компания и си дава сметка, че с тази стачка той нанася вреда и щета и на продуцентската компания, но всички те се присъединяват и към режисьора Кристофър Нолан, който освен режисьор е и сценарист. И защото в сряда се провалиха преговорите, нещата стават изключително сериозни. Това е цял Холивуд стачкува. И аз мисля, да, че те ще стигнат в крайна сметка до едно справедливо споразумение и адски много се радвам на, така, на тази общност, която съществува в Холивуд. Защото ние тук в България, айде да не говорим за други гилдии, но да говорим за арт-гилдиите, на художници, на писатели. Ние нямаме никаква общност. Дори в театрите се противопоставят един срещу друг. И когато възникне такъв професионален проблем, не могат да се обединят, за мен, да се борят. Това за мен е много опасно, цялата тази работа, която виждам, защото като става въпрос за милионери, които стачкуват за пари и почвам да си казвам, че нещата не са нещо като хората. Ами да, окей, имат си своите права, изискват си своите права. По-скоро милионерите стачкуват, за да защитят не милионерите. Поне аз така го разбирам, защото и Робърт Дауни Джуниор и Мат Деймън, те са почти милиардери, нямат нужда от тези пари. Извиня, Даре, само да довърша. Те искат да защитят правата на своите колеги, които, освен че може би не са толкова талантливи, нямат този късмет, защото за да стигнеш до върха, все пак трябва да имаш късмет. А това, което предлагат от гилдията, ако така мога да нарека, на продуцентите, наистина е много плашещо. Те искат, по темата за изкуствен интелект, искат вече ти, ако си неизвестен актьор, примерно аз отивам, срещу $200 ми сканират лицето, правя някакви лицеви експресии, отсякъде ме обхождат с камерата, вземат правата за моя образ и вече могат да заснемат каквото си искат и то дори да изкарат $2 милиарда, аз ще получа тези $200, което е абсолютно бездушие. Не, те просто тръскат. А по повод милионерите, в тази гилдия от всичките 160 000, 90% са без работа. Защото ние непрекъснато говорим за нови премиери и заглави, но това са най-популярните актьорите, които са в А-листата, както се казва. Има много други. На скъпи приятели, според мен, когато има пазар, не може да имаме някаква недоволство от това какво дава пазара. Да. Защото сега, ако Мат Деймън получава еди колко си милиона за заснемането на един филм, примерно Дарко може ли да бъде нещастен, че не може да получи тия пари в България, примерно, и да стачкува, да казва, не е честно. Ама тук пазара е, тук вече зависи от пазара, защото ако примерно... И там да отидеш. Ако ние успеем да пробиеме с киното си навън, и условия на трути, и въобще разпределението, самите стриминг платформи и продуцентите прибират голяма част от сумата. Разбира се, че прибират. Това е работата на продукта се създава от сценаристи и актьори. Еми, въпросът е, че работата на продуцентите. Аз ви казах още, ако си спомняте още, когато се зачекна темата за началото на стачката на сценаристите, аз ви казах тогава, че предполагам, че ще се включат и актьорите, защото и ето той дойде този момент и той се случи. Там има общност, там има обединение. Аз не мога да претендирам за техните хонорари, докато работя на територията на България и филмите се разпространяват само в България. Участваш в този пазар? Да, участвам в този пазар, но този пазар не е с техните размери. Ние не продаваме в такива количества. Това ще го коментираме явно, ще продължи. Точно това имах предвид в началото, когато ви казах за изкуствения интелект. Изкуствен интелект в киното може да го наложиш и той се е наложил много от давна. Въпросът е, че на сцена, на живото изкуство, все още няма как да стане. А като си говорим за живо изкуство, да минавам ли на